Ето сега, приятели, имам вече и масажната кушетка. Ето я тук. Ето я. Момент. Да ви покажа където ще се прави масаж. Обаче нещо не съм обърнала правилно камерата. Обаче в момента имам хора, които тренират на уредите. И за да не се виждат, нали, защото има и малко детенци с тях и то тренира. Затова кушетката... А, ето тук. Виждате кушетката. Ето дрехите на хората, къде тренират в момента. Аз и сток съм получила. Кушетката, на нея ще се прави масаж. Аз съм едноличен търговец. Ето Димитринка Благоева, тире Диди, град Лом. И затова ви съобщавам с радост. Направих това видео и сега ще го кача в YouTube. Бъдете здрави! 0889-89-30-98 да се запишете за фитнес услуги и за масажи можете.